Добре, готова ли си? Снимаш ли? Добре, айде. Виждам нотите така. Как да виждам нотите сега? Чакай. Ти, бабо, сега не ме притесня. Чакай. Кой? Това звучи много фалшиво. Дай там бе. То не е настроено. Хайде на повече празни страни ще стане. Моля? Нищо. Свири с повече страни ще звучи по-добре. Сериозно, благодаря. А как държиш тази работа, между другото? Ето така. Използваш острата. Така няма да стане. Ясно. Ти не знаеш как се държи, пиши свириш някаква много примитивна африканска банджо мелодия. На това ме прилича, сериозно. Усещаш ли вас? Това сърце е много дебело такова. Да, вижте, точно това звучи така. Да, бе, да. Абе, тамбуристи ползват такива от фонокарти и от кредитни По-дебело карти. ли? Да. По-дебели полза. Всичките бъдат.